Ще пишем по-ниска цена на фактурата, за да ти е по-лесно, за да плащаш по-малко такси. Значи фактурата не е просто един досаден счетоводен документ. Хората просто в търсене на ефтината услуга стигат до записване на по-ниска стойност на закупувания автомобил. Когато автомобилът е превозван с нашите автовози, всеки един автомобил получава застраховка. И когато настъпи събитие по време на превоза, например инцидент с автовоза или, не дай се Боже, кражба на автомобила от автовоза, клиента може да потърси обезщетение от застрахователите. Но застрахователите работят с цифри и факти. На тях им трябва фактура. Която сума е записана, застрахователите изплащат по тази сума. Например, ако един автомобил струва 40 000 евро, клиентът е поискал да му бъде издадена фактура за 15 000 евро. При настъпил инцидент, застрахователите ще изплатят за 15 000 евро и така клиентът ще бъде ощетен с 25 000 евро.